Bulgarian Basic Course, Unit 3, Tape 3. Grammatical Drill 3-7. Adverbs. Утре ще отидем на кино. Смятам да отида на разходка с приятели. Ние трябва да отидем на черква. Искам да отида да видя един приятел. Ако отидете на черква, ще видите Петър. Ще отида да сменя пари в банката. Къде ще отидете утре? Утре ще отидем на разходка. Петър се бои да отиде с чужденец. Смятам да разведа Мария из града. Ако разведа Иван, и Борис ще иска. Иван иска да разведе всички из музея. Борис ще разведе жена си из града. Ако го разведа из музея, не мога да отида на кино. Ще я разведа да види града. Ще ги разведеш ли из града? Ще ги разведа на утре. Какво искате да пиете? Искам да пия бира. Какво пие Иван? Иван пие вино. Можете ли да пиете вино след бира? Мога да пия вода, но не вино. Аз пия много мляко. Искате ли да пиете мляко? Не, благодаря. Сега не мога да пия мляко. Обичате ли да пиете кафе? Ние не обичаме да пием кафе. Те пият кафе, ако са изморени. Извинете, знаете ли къде е музеят? Да, знае. Надясно от гарата. Мога ли да знае кога започва киното? Ние не знаем уроците си за утре. Вие трябва да знаете всичко. Знаете ли добре английски? Аз зная английски, но не зная български. Всички знаят, че разходката е удоволствие. Борис не знае къде е катедралата. Смятам да кажа на Петър за парите. Ако кажете на Петър, трябва да кажете и на Борис. Отиваме да кажем на Мария, че заминаваме за Варна. Какво ще кажете за виното? Ще кажа, че е много добро. Боя се да кажа на Попов. Искаме да му кажем и ще му кажем. Защо не ми кажете къде отивате? Ако ви кажем, ще кажете на Иван. Мога ли да сменя пари тук? Можете, но смятам, че не можете да смените български пари. За колко часа можете да разгледате града? Ние можем да го разгледаме за 6 часа. Всички могат да пътуват с влак. Чужденецът не може да смени парите. Ние можем да разбираме, но още не можем да говорим. Мария не може да говори български. Ако остана тук, няма да видя Варна. Искам да остана и да разгледам всичко.
Иван смята да остане в града още 2 дни. Не мога да остана, нямам пари. Защо не останете до утре? Ще останем с удоволствие. Искам да остана, но нямам време. Ако останат още 1 ден, ще ги разведа из града. Искате ли да останете за обед? Ще останем с удоволствие. Аз трябва да остана 1 ден в Пловдив. Те смятат да останат няколко дни във Вашингтон. Кога ще започнете да разглеждате града? Ще започнем да го разглеждаме от утре. Защо не започнете да взимате уроци по български? Не можем да започнем, нямаме пари. С какво ще започнат обяда? Те ще започнат обяда с чаша вино. Иван ще замине ли за Америка? Да, той ще замине с жена си. С какво ще заминат те? Смятам, че те ще заминат с влак. Искате ли да заминете за Америка? Искаме да заминем, но не можем. Можете ли да разберете чужденец? Аз мога да го разбера. Вие не искате да ме разберете. Ще ви разберат ли, ако кажете нещо на български? Да, ще ме разберат. Аз ще го разбера, но той няма да ме разбере. Ние не можем да го разберем. Аз ще спра в този град за 1 ден. Защо не спрете в този хотел? Ние ще спрем там след няколко дни. Тя иска да спре тук и да разгледа всичко. Ако те спрат, и ние ще спрем. Защо не спрем и разгледаме музея? Grammatical drill 3-8. New adverbs. Ако побързаме, ще можем да заминем. Защо не побързате за влака? Ще побързам. Защо не попитате чужденеца какво иска? Ние ще го попитаме. Искаш ли да попиташ жената къде е Мария? Да, ще я попитам. Какво искате да разгледате утре? Ние искаме да разгледаме черквата. Кога ще разгледате храма? Ще го разгледам сега. Защо Иван и Мария не разгледат музея? Те не искат да го разгледат. Ако вие разгледате черквата, аз ще разгледам музея. Grammatical drill 3-9. Verb negative. Аз говоря бавно. Аз не говоря бавно. Ние заминаваме с този влак. Ние не заминаваме с този влак. Иван ще разгледа музея и ще отиде в хотела. Иван няма да разгледа музея и няма да отиде в хотела. Мария иска да отиде във Варна. Мария не иска да отиде във Варна.
Ако сте изморени, няма да ви разведа из града. Ако не сте изморени, ще ви разведа из града. Аз ще кажа на жена си. Аз няма да кажа на жена си. Има ли ресторант в този хотел? Не, в този хотел няма ресторант. Имате ли пари за влак? Не, аз нямам пари за влак. За обяд има месо. За обяд няма месо. Иван обича да пие вино и бира. Иван не обича да пие вино и бира. Вие пиете ли бира на обяд? Аз не пия бира, аз пия вода. Вярно ли е, че месото струва 5 лева? Не е вярно. Месото не струва 5 лева, но струва 8 лева. Защо взимате месо? Аз не взимам месо, аз взимам картофи. Аз съм изморен от разходката. Аз не съм изморен от разходката. Можете ли да заминете в 4 часа? Ние не можем да заминем в 4 часа. Те знаят добре уроците си. Те не знаят добре уроците си. Ние ще останем в този хотел 2 дни. Ние няма да останем в този хотел 2 дни. Има ли вода в това вино? Не, в това вино няма вода. Иванка и Петър имат много пари. Иванка и Петър нямат много пари. Ние искаме да сменим американски долари. Ние не искаме да сменим американски долари. Смятате ли, че Борис ще отиде в България? Аз не смятам, че Борис ще отиде в България. Спира ли влакът на тази гара? Не, влакът не спира на тази гара. Боите ли се да пътувате с влак? Аз не се боя да пътувам с влак. Петър бои ли се от жена си? Не, Петър не се бои от жена си. Те знаят ли добре уроците си? Не, те не знаят добре уроците си. Grammatical drill 310. Ще. Иван и Петър ще останат 5 дни в София. Утре ще сменя пари в банката. На обяд ще пия кафе. Влакът ще потегли в 7 часа. Всички ще взимат уроци по български. И аз ще взимам уроци. Мария ще пътува цели 10 дни. Банката ще е затворена утре. Аз ще съм в музея утре. Утре ще отида на кино. След киното ще съм изморен. Ако не съм изморен, ще отида на разходка. Ще пътуваме и ще видим прочути градове. Ще говоря с Иван и ще зная до кога ще остане тук. Ще кажа на Петър, че ще отида след обед.
Ще отидем в музея и ще разгледаме всичко. Влакът ще потегли в 7 часа. Борис ще ви разведе из града. След 5 минути ще пристигнем на гарата. Ще отида там, ще говоря с Иван и ще благодаря за виното. Ще благодарим и на Петър за месото. Борис смята да затвори кантората в 4 часа. Смятате ли, че той ще обича Мария? Аз смятам, че той ще я обича и Мария ще го обича. За обяд ще има месо с картофи, но няма да има вино. Колко ще струва виното в този ресторант? Виното няма да струва много. Колко ще струват картофите? Това ще зная утре. Ще знаете ли уроците си за утре? Ще ги знае много добре. Аз няма да ги знае и Мария няма да ги знае. За разходката ще вземем мляко, но няма да вземем бира. Ще видиш ли утре Борис и Петър? Утре ще видя Борис, но няма да видя Петър. Ще видите ли Мария сега на гарата? Не, няма да я видим. От разходката ще сме изморени. Ще останем няколко дена тук и ще разгледаме града. Ще можете ли да отидете във Варна? Смятам, че ще мога да отида, но Иван няма да може да отиде. Иван ще остане тук. Иван няма да отиде на разходка. Аз ще попитам и Борис ще каже всичко. Аз няма да попитам и той няма да каже. Влакът ще потегли след 1 час. Те няма да пристигнат с този влак. Те ще пристигнат 1 час по-късно. Ние ще разведем Мария, но няма да разведем Иван из музея. Ще отида и ще попитам къде е гарата. Попов ще затвори ресторанта, но няма да затвори хотела. Grammatical drill 3.10.1. Make the following sentences negative. Аз искам да пия кафе. Аз не искам да пия кафе. Виното струва 10 лева. Виното не струва 10 лева. Ние сме изморени от разходката. Ние не сме изморени от разходката. Ако отида в града, ще разгледам всичко. Ако не отида в града, няма да разгледам всичко. Елена говори всеки ден с жена ми. Елена не говори всеки ден с жена ми. Влакът за Варна заминава след обед. Влакът за Варна не заминава след обед. Приятелите обичат да пътуват. Приятелите не обичат да пътуват. Аз смятам да попитам чужденеца. Аз не смятам да попитам чужденеца. Ние ще го видим в ресторанта.
Ние няма да го видим в ресторанта. Те ще започнат да взимат уроци. Те няма да започнат да взимат уроци. Аз ще побързам за влака. Аз няма да бързам за влака. Ако го видя, ще му кажа. Ако не го видя, няма да му кажа. Ако отидем там, ще попитаме Мария. Ако не отидем там, няма да попитаме Мария. Ако те попитат на гарата, те ще знаят кога тръгва влакът. Ако те не попитат на гарата, те няма да знаят кога тръгва влакът. Аз ви разбрах какво казахте. Аз не ви разбрах какво казахте. Ние имаме много пари в банката. Ние нямаме много пари в банката. Във виното има вода. Във виното няма вода. Попов ще затвори кантората по-късно. Попов няма да затваря кантората по-късно. Аз ще разведа Петър да види града. Аз няма да разведа Петър да види града. Утре ще мога да отида на кино. Утре няма да мога да отида на кино. Мария се бои да пътува с влак. Мария не се бои да пътува с влак. Борис ще остане тук 2 дни. Борис няма да остане тук 2 дни. Приятелите ми са в града. Приятелите ми не са в града. Ако спрем в града, ще можем да разгледаме музея. Ако не спрем в града, няма да можем да разгледаме музея. Ако кажете на Мария, трябва да кажете и на Елена. Ако не кажете на Мария, трябва да не казвате и на Елена. Иван знае, че ще каже на Петър. Иван не знае, че ще каже на Петър. Ние пътуваме с удоволствие из България. Ние не пътуваме с удоволствие из България. Вие сте научили уроците добре. Вие не сте научили уроците добре. В този град има много удоволствие. В този град няма много удоволствие. Народната банка е много високо здание. Народната банка не е много високо здание. Аз ще сменя парите в банката. Аз няма да сменявам парите в банката. Всички черкви имат златни куполи. Всички черкви нямат златни куполи. Утре ще затворят банката. Утре няма да затварят банката. Вие можете да разгледате това здание. Вие не можете да разгледате това здание. Мария се бои да говори с чужденец. Мария не се бои да говори с чужденец. В този ресторант ще пием прочуто вино. В този ресторант няма да пием прочуто вино. Музеят е по-прочут от черквата. Музеят не е по-прочут от черквата.
Денят утре ще е приятен. Денят утре няма да е приятен. Ние взимаме уроци по български. Ние не взимаме уроци по български. Борис има много приятели. Борис няма много приятели. Киното е затворено в неделя. Киното не е затворено в неделя. Ако Иван попита жената, тя ще каже къде е музея. Ако Иван не попита жената, тя няма да каже къде е музея. Аз ще остана за обяд в хотела. Аз няма да остана за обяд в хотела. В киното има много жени. В киното няма много жени. Виното в този ресторант ще струва много пари. Виното в този ресторант няма да струва много пари. End Tape 3, Unit 3, Bulgarian Basic Course. This concludes Unit 3.